Мамо, ще ми помогнеш ли нещо? Дистанционното не ми работи, не мога да си превключвам детските канали. Дай да видя. Как точно очакваш да работи, като е само с една батерия? О, да бе, аз малко така не помислих. Какво да мислиш, то няма нищо в тази твоята глава. Това, дето го каза мамо, е малко груби. Това, дето го казах, е истина. За нищо не ставаш. Ви се на какво прилича. Ти си мекотел, бавно развиваш се. Ти си тапунгер. Стига, мамо, престани, моля те, обиждаш ме. Аз не искам да те обида, аз ти казвам истината. Ти си нищожиш. Разбери, за нищо не ставаш. Ти само съществуваш, разбираш ли? Ти си една кръгла нула. Защо говори така? Мразя те, не искам повече да те виждам. Нема се научи това дете, добре, че аз не съм тъпа като него. Всички знаят, че дистанционното работи без батерии. Мамо, мразя те! Защо бе, сине, какво съм направила? Оставихте да изядеш едната вафличка. Добре, това не е проблем. Но да изядеш другата вафличката, край! Тук вече чашата преля! Съжалявам, че ще ти го кажа, но ти си дебело прасе! А ти знаеш ли какво си? Аз съм ловец на прасета. Па! Не, ти си човека, който остава без компютър 1 месец. Маме, имам 2 по математика. Наказан си цял месец без телефон и компютър. Тати знае ли за съседа в леглото ти? Това за наказанието само се базиках, синка. Това филм винаги ме е разсмивал. О, тате, какво става? Дай ми това дистанционно, ще ти се не знае, бе. Аре, вкарай гол, бе! Аре, бе! Тате, какво правиш, бе? Върни ми дистанционното, ще изпусна филма, гледах, скачай с мене 5-та част. Ай, тихо, че не чувам мача си, бе. Ще ти се не знае и пубертета малък. Ще си изпусна филма, тате! Тате, съжалявам, но трябва да го направя. Изключи го. Значи така, изключи ми най-важният мач на света в последната минута. Съжалявам, но и аз трябва да го направя. Какво по толкова ще ми направиш? Тате, не искам вече да съм в коридора на болка. Моля, отвори ми вратата. Хей. Ох, мамо, слава богу, че ще ме пусте обратно в къщи. Не, аз искам да ти дам букука, така ли, иначе повече няма да живееш тук. Поне да го изхвърлиш. Чао. Мамо, много си хубава тази сутрин. О, синко, благодаря ти. Ти си най-прекрасната майка в целия свят и се радвам, че те има. Добре, колко искаш? 50 лева. Взимай парите и да ми се махаш от главата. Подмазвач.